Всяко поколение е различно от предходното. Порядките, моралът и нравите ни се променят с темпа на времето. Има ценности обаче, които не търпят промяна, които се предават от родителите на детето и се съхраняват през годините. Такива духовни устои са любовта, уважението, добротата, хуманността. За съжаление, днес сме свидетели на рязко потъпкване на тези нравствени опори, а децата станаха по-агресивни, нервни и напрегнати. Натрупаният гняв и ярост потискат детската психика и стават причина за непредвидимото поведение на подрастващите. Най-чести жертви на агресията в училище са децата от 7 до 14 годишна възраст. На практика няма ученици, които да са застраховани от това да не станат жертва на агресивно поведение, били те момчета или момичета. Какви са начините за справяне с агресията в училище? Зададохме този въпрос на учениците от 6-ти В клас на основно училище професор Марин Дринов. Ето как отговориха те. Агресията съществува и то под много форми, и то прекалено много дори. Как да се преборим от нея зависи цяло от ситуацията и това какъв вид е агресията, защото, както вече казах, не е само един вид. И всичко зависи от обстоятелствата. Съществуват доста прояви. Случвало се някои пъти големи происшествия, но ние много често се обръщаме към нашата класна ръководителка и се оправят проблемите. Да, аз съм бил свидетел на агресия в училище, от ученик спрямо ученик. Повече се наблюдава психически тормоз в нашето училище и според мен трябва да се спа повече агресивни са хората, които са децата, които пушат. Това съм го забелязал много. И ще го предотвратим, мисля, като чрез наказание на тези ученици, които употребяват такава агресия. Какво наказание би предложил ти? Да се извикат родителите в училището. Най-малкото наказание, според мен. Ако не става с този вариант, е хубаво са учениците да си поговорят, за да се разберат. Агресия в училище има и то много. Не знам как да се справим с нея. Трябва съдействието на учителите, защото учениците съм сигурна, че са се опитвали да спрат агресията, обаче не знам тя. Просто не знам дали ще може някой да се спре. Според мен също има агресия в училище и може би трябва да се спре чрез някакво наказание или чрез, не знам, може би трябва някакси учителите да се опитат да помогнат. Аз съм ставала и свидетел на прояви на агресия в училище, но смятам, че по-скоро не да се постъпва с наказание, да се разговаря с дадения ученик, да бъде изслушан и да се потърси помощ, може би от училищния психолог, от учител и от съучениците. В училище агресията се проявява в големи количества и мисля, че наистина трябва да постъпим по някакъв начин, за да я спрем. Но повечето ученици решават своите проблеми с агресия и насилие на другите ученици. И при повечето случаи, вместо да решат сами проблемите си, се стига до външна намеса. И мисля, че създаденият ученик трябва да се поговори, а не проблема да се решава с насилие, да се поговори с него и неговите родители просто да поговорят и да поработят малко над неговото възпитание. Момчетата и момичетата са по-агресивни. И тук вече не мога да ги поставя на кантар, защото има ситуации, в които момичетата са много по-агресивни, но има и такива, в които момчетата са много по-агресивни. Според мен момчетата са по-агресивни, но има моменти, в които момичетата са по-агресивни. Какъв е вариантът да се разреши един конфликт? Не с бой, поне да говорят, да обсъдят нещо. Някои отиват на бой, а други с думи се оправят. А разбират ли от думи? Вече за това зависи какъв е човека. Дали е агресивен или не. Какъв е вариантът да се справим с агресията? Как да я спрем в училище? Като
употребяваме псовни, нецензурирани думи, да се разбираме хора, например, и така мисля, че. И аз определено не мисля, че силата е решение на проблемите, поради факта, че ако наистина човека е разумен и разбира от дума, ще може много по-просто да се разберат хората помежду си, а не да се стига до насилие. Среща ли се агресията и сред момичетата? Ами, много рядко. Аз съм била свидетел на агресия от момичетата, обаче те не подхождат с удари, а по-скоро обиди. И в един момент обидите представят и най-нормално се опитват да се разберат. Как във вашия клас умявате да поддържате добър климат и да няма прояви на агресия, надявам се? Ами, когато някой е направил нещо наредно, ние се разбираме само чрез думи, не се обиждаме и така нататък. Докато говорим си спокойно и си решаваме проблемите като зрели хора, а не като повечето хора да прибягваме до обидни изразни средства или до бой. Еми, успяваме, като не се опитваме да се разбираме с удари или с обиди, а с думи. И ако вече човека, на който говориш, не разбира дума, се обръчаш към класния ръководител и проблема е решен. На 25 февруари, Световният ден за борба с тормоза в училище, известен повече като Ден на розовата фланелка, дейновци се облякоха в розово и пуснаха в небето десетки розови балони, за да докажат своята позиция и неприемане на тормоза.